Ако не завали, ще е цяло чудо. Край на април сме, пък аз, моля се, ще правя рекап на прочетените през март месец романтики. Моя защита, единственото, което мога да кажа е, че си чаках копието на Kiss the Villain на Рина Кен, за да мога да ти го покажа сега по време на това видео, обаче от GGBG много сериозно лакаха нещата и вече сигурно повече от месец седа и си чакам. И понеже ми се изчака чакалото, пък и съм на мнение, че по-добре късно отколкото никога, ей ти рекап за романтиките, прочетени през март. Дай да започваме поред на номерата. Първата ми прочетена през март книга е The Air He Breathes или Въздухът, който диша на Британи Чери. Това е книга писана през 2015, но ми се четеше нещо малко по-олдскул. Имах известни подозрения за себе си, че романтизирам малко прекалено много олдскул романтиката и затова исках да проверя дали наистина е толкова добра, колкото си въобразявам, или всъщност е просто чиста проба носталгия. Ако трябва да съдя по The Air He Breathes, определено е повече романтизиране, отколкото факт това, че всъщност по-олдскул романтиката е по-добра от съвременната романтика. Тая книга беше такава пократителна сапунка, наблъкана с толкова много ужасни клишета, че няма повече на къде. Отблъскващо инфантилен, претруфен и абсолютно излишно патетичен изказ, супер дървени диалози, никаква химия между героите, самите герои са толкова плоски, че няма повече на къде. Драматични конструкти, които се превърнаха в абсолютна пародия в ръцете на Британи Чери. И всичко това благодарение на пълната липса на въображение, с която пише тая жена, и ужасно зле закърпения сюжет. За мен тази книга е прекрасен пример за това доколко ниско понякога може да стигне нивото на романтичния жанр. Мисля, че няма нужда да го казвам, но все пак. Не препоръчвам книгата и със сигурност не препоръчвам авторката. Това е първата ми книга на Британи Чери и със сигурност ще бъде последната ми нейна книга. Следващата прочетена книга за месеца Wild Side на Елси Силвър. Тази книга беше едно от малките бижута на месеца. Тази книга ми напълни сърцето и душата. Ако някой е способен да ме накара да обичам тропи, които по принцип ми бъркат на някои доста интересни места, то това е Елси Силвър. Не понасям идеята за самотния татко или самотната майка. Въобще не ме кефи идеята за уредения брак. Но тук двете се оженват толкова прекрасно, че си нямаше на идея. Всяко едно събитие, всяко едно действие на всеки един персонаж беше толкова добре обосновано, че просто няма как да не оживеят пред очите ти и вече да изгубят очертанията си на фиктивни персонажи и да се превърнат в истински хора, на които да симпатизираш от първата до последната страница. Дори кетч момента ме изкефи, аз не съм кетч гърли. Обичам начина, по който Елси Силвър дава възможност на персонажите си да се разгърнат, да се развият, да се трансформират и накрая да се превърнат в нещо, което просто да те изгрява от всякъде. Накрая чак се просълзих. Толкова много ме изкефи. Безапелационни 5 звезди. Ако и следващата книга от поредицата Wildcard успее да грабне 5 звезди, това ще е първата поредица на Елси Силвър, на която от първата до последната книга ще дам 5 звезди. Следващата книга, за която ще ти разкажа, е една много дълго чакана книга от мен, от един автор, който е едно от OG-тата на романтичния фентази жанр. Съвсем нарочно казвам романтично фентази, не роментази, защото това е от авторите, които съществуваха много преди изобщо да се измисли концепцията за роментази. Става въпрос за Кресли Кол и небезизвестната й поредица Immortals After Dark. Чаках Shadow's Kiss буквално 10 години и чакането определено си заслужаваше. Не можех да я оставя. Лягах с нея, ставах с нея, сънувах я. Беше направо като обсесия. Но предвид колко време чаках наистина да прочета историята на Космина, не би трябвало да те очудва особено много. За съжаление нямам как да ти обясня с 2 думи за какво се разказва в Immortals After Dark, защото това е поредица от близо 20 книги с изключително голяма история, с много интересно развит свят, който просто нямам как да побера в подобен тип бързи обзори за месеца. Но по-нататък обещавам ти, че ще си поговорим за малко по-олдскул книгите и малко по-олдскул поредиците, така че stay tuned. Това, което обаче мога да ти кажа, е, че книгата без проблеми си отнесе едни 5 звезди и нямам търпение да излезе следващата. Напрежението направо ще ме убие. И стигаме до Reckless Memories на Катрин Коулс. Тая книга беше болезнено
скучна. Ужас! Мисля, че 2 или 3 от мозъчните ми клетки се направиха харакири, просто за да се отърват от това мъчение, което представляваше тази книга. Въпиеща елементарщина, отвратително плоски персонажи, зверски инфантилизъм и някакъв бутафорен съспенс, който е бутнат там много изкуствено, който по-добре изобщо да не се казва, че е там, защото беше ужасно поставен, ужасно развит, ужасен като цяло. Още в началото на книгата веднага се сещаш как ще се развие цялото нещо до края, да знаеш какъв ще е обрата, като цяло ти е супер безмислено да я четеш. Цялото нещо беше една много насилена и изкуствена драма, от която накрая просто ти се драйфа. В защита на авторката единственото, което мога да кажа, че това е една от първите книги и някакси не се очаква да е wow from the get-go. Затова мисля да й дам втори шанс с Fragile Sanctuary, която е по-нова, доста по-известна и много по-високо оценена. Нека видим дали във времето успява някакси да се изтласка от тимното дъно, което всъщност представлява Reckless Memories. Междувременно последната получава двойка и я изпращам в ъгъла, където ще трябва да седи известно време наказана. И ето, че стигнахме до най-голямото разочарование на март месец. Story of My Life, най-новата книга на Луси Скот. По принцип, страшно много харесвам No Come Out поредицата и от първата до последната са разкошни, адски забавни са, гаранция за добре прекарано време са. Същото мога да кажа за By a Thread и The Worst Best Man, но Story of My Life ме приспиваше на секундата всеки път, като я хваща. И проблема ми беше най-вече с главната героиня. Не мога да понасям главни героини, които са 36+. И са толкова инфантилни. Адски отблъскващо е. Като към това прибавим и неадекватното й поведение на градско момиче в тъпа и забутана провинция и тотално ме отказва. Как може да си толкова неадекватен? Разбирам, че говорим за американци, които си мислят, че шоколадовото мляко излиза от кафяви крави, ама да си тъп е въпрос на избор мой. And this girl chose poorly. Паузирала съм на 35%, защото започнах да чета на Ел и може би по-нататък, ако успея да се оттърся от раздразнението от първия ми опит да я прочета, ще си я довърша, но за сега я оставям на 2,5 звезди оценка и я оставям настрани. И ето как стигаме до Cage of Ice and Echo на Пам Годуин. Това е книга втора от най-новата й поредица Frozen Fates. Преди известно време ти бях говорила за Hills of Shivers and Shadows и как това е един от най-добрите дарк романи, които съм чела за тази година. Дали Cage of Ice and Echoes успя да удържи фронта? Well, и да, и не. Във втората книга от поредицата Пам Годуин продължава да държи изключително високо ниво на писане. Но тук, за разлика от първата книга, определено напрежението беше по-слабо. Липсваха мистерията и трилър момента, които бяха много силни в първата книга. Дали ми хареса? Определено ми хареса. И със сигурност ще прочета и третата от поредицата, но със сигурност не е за 5 звезди. По-скоро за 3,75, малко под 4. И ето как стигнахме до Kiss the Villain. И ето заради която се замотах и се забавих толкова много с този рекап. Това е този тип книги, които ти показват, че колкото и да си работил над себе си, колкото и да си се опитал да превъзмогнеш всичките си травми, всъщност в теб живее все още един идиот, който си пада по отвратително токсични връзки и протича заради тях. Омага, тия двамата бяха отвратително токсични един с друг и на мен ми хареса толкова много. В Kiss the Villain изобщо не можем да говорим за сюжет. Историята е по-скоро character driven. Но за сметка на това и двамата главни герои бяха... Не мога да го пиша по-добре от това. Нека го кажа така. Гарет беше истински Карсън Синковец. И определено задмина Килиан. Колкото да Кейдън, определено не го очаквах това от него. Бая, скрита лимонка се оказа за това. Дали книгата беше перфектна и идеална? Не. Просто определено имаше нужда да се поизпили още малко, историята имаше нужда да се поразвие още малко, да се задълбочат малко повече персонажите, но няма значение. Прекарах си супер с нея, караме да се кикоте като малко момиченце, да си рибкам с кръченца, беше много нелицеприятна гледка. Но много ми хареса. Получи 4 звезди и с най-голямо нетърпение се чакам следващата от поредицата Hunt the Villain, която ще е за Юли и за Вон. Стискам палци Ирина да се представи подобаващо с тях двамата. Определено имат потенциал. И ето ни на финала с последната романтика за месец март, Анатема на Кери Лейк.
Опитът ми с Кери Лейк е много нееднозначен. Има някои книги, които ми харесват доста като концепция, но не толкова като изпълнение. Други ми харесват повече като изпълнение, но не толкова като концепция. Но това, което ми прави впечатление в нея като автор е, че много steadfast се подобрява във времето. Дали за Анатема успява да удари своя пик, не бих казала. Като за първи опит за готическо романтези да речем, че е добро представяне. Но ако се гледаме в детайлите, ще видим, че всъщност книгата е много калпово закрепена. В книгата са набутани прекалено много елементи от други книги, от други филми, които не са достатъчно добре споени едно за друго. Динамиката на историята не беше добра. Времевата линия също куцаше. Елементи от историята оставаха зарязани попътно. Главната героиня също имаше доста неконсистентен образ. Като цяло е едно мит изпълнение с много потенциал, който за съжаление не е достатъчно добре реализиран. Това, което обаче не мога да отрека, е наистина готината и внушителна готическа атмосфера. Сюжетът беше достатъчно интригуващ, за да те поддържа да четеш, но не достатъчно заплетен, че да се изгубиш някъде там в цялата история. Книгата приключва с клифхенгър, но за разлика от обикновено с дуологите и трилогиите на Кери Лейк, този път ще прочета и втората книга от дуологията. Но само ако е на аудио, защото аудиокнигата беше бомба. Давах и 3 звезди и се надявам, че следващата ще е по-добра. И с това приключваме обзора за март. Следващия месец пак. Каквото и да правиш, не си губи времето с бокучливи книги. And may the smut be with you.